Добро утро, машинки! Отново сме заедно и отново ще раздвижваме кръвта. 2 упражнения с торбата, 2 упражнения на чувала и спокойно може да се отдадем на останалите задачки, които ни е приготвил денят. Първото упражнение, с което ще започнем днес, е следното. Торбата идва напред и клякам. Ще правя 10 повторения. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така. Другото упражнение ще бъде малко по-лесно. Лягам и просто правя коремни преси с удари. 1, 2, 3, 4. Още малко. Последно. Така. Малко разнообразице. Не бяхме да правили тези упражнения, но ето, че направихме нещо новичко. Втори 10 повторения с торбата и отново почвам да удрям по крушата. Айде! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Айде пак. Преди малко на всяко повторение удрях по 2 удара. Сега просто ще удрям по 1. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Правиш коремни преси. Със сигурен начин да имате огромни плочки. Така, машинки, това е. Няма как да се облегна на моята приятелка тук, благодарение на която възстановяваме толкова правилно. Ще видим утре, машинки, по същото време, но с различни упражнения. Чао!